трагичен инцидент по Черни, село Скалица, преди дни. Нещастен инцидент в края на седмицата в Скалица. За съжаление, завършил с смъртен случай при рязане на клон на едно дърво. Човека се е качил на кофата на една фадрома да реже дървото, след което, като го отрязал, дървото пада вътре в коша и той пада от няколко метра височина. Това семейство, той е човек, който носи средствата и издържа на цялото семейство. С решение на съветниците на община Тунджа семейството ще бъде подпомогнато с еднократна сума от 500 лева. Стана ясно на проведеното заседание на 30 август. Дъщеря му нуждава Василева да започне учебната година относително спокойно, да бъде подпомогнато и да изцяло семейството във връзка с разходите по поведение и така нататък. Приятно.